Това са пръчици под марка Зайо Байо с играчка, подарък във всеки пакет. Те са за момче и момиче. Бой за момче. Гъръл за момиче. Всяка играчка е опакована със специално защитно фолио с високи бариерни свойства. Това осигурява спазване на най-високи санитарно-хигиенни стандарти. Хит за момче. Играчките са изработени от висококачествени материали, придружени със сертификат за качество. Хит за момиче. Грант за момче. Грант за момиче. Играчките имат най-разнообразни функции. Подскачат, движат се, свирят и много други. Докато малките палавници похапват хрупкавите пръчици, могат да се забавляват с прекрасни играчки. Подарък вътре в тях. Марката Зайо Байо с играчки за момче и момиче е символ на доказано качество и е гарантирано забавление за вашите деца.